Хубаво, Биг Брадър. Вие не осъзнавате, че в пределите на тази къща има звезда от световен ранг. Окей. Това вече прилича на следващия ми клип. Но всичко е точно. Защото с нощи прави. Кекс. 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 Всичко е точно. Падре Ханс. Всичко е точно. Министър на веселието ще е там. На веселието? Да. Слаги не може да издържа нора, но това не се понася на много хора. Един фокус. Никот се квартирантите не бива да носи качулката си. Е. Тя е само декоративна цел. Да, но... Отнемам 500% от вашия бюджет. Голям актьор, то. Знам ли те? Какво да говоря? Много се смешен. Защо? Не знам какъв. Кьюти смешен. Е, кьюти смешен приемам. Да. The balance in the middle of the chaos. Send me up, send me down, send me up, send me down. I remember walking in the heat of the summer. И да ти бях нарисувал свастика на челото, пак щеш да си красива, Лора. Аз съм много негневлив човек. Толкова не съм искал да вдладна лицето на някой от много време насам. Защо бе, папи? Защото се опитвам да водя разговор с човека, бе, аре мокни, бе. Аре има малко уважение, бе. Абе, ей, няма те надвиквам, бе. Защо опитай? Сельо, опитай. Замълчи, бе. Откъде на къде? Откъде на къде? И да се възползваш от това, че съм много добър и смирен човек. Би да бигър мен, брат. Ама колко 300 пъти? Препочитам мирните отношения. Обаче стана ли въпрос за това да си кажеш думата, няма да отстъпя, какво ще стане. Тези хора за мен са прави. Мира, ако чуваш това, да знаеш. Я съм спокоен малко. Ела тука, бе! Смешко! Моята цел беше да не си изгубя нерви. И се провалих. Константин Трендафилов. Да. Противоречива личност на прага на своите 30. Извинявай, наистина. И... Наистина, изключително отрезвително и важно преживяване. Просто не мога да пиша. Ти го гушни, за да не е твърде гейско. От мен няма да получиш чао. До последния момент. Приятел. Това ти ли си, бе? Ах, ти! Скиго, бе. Здравей, бе! Ей, здрасти. Ела при нас на чай и мюсли. Колеги. Примерно там не е ли шизофренна историята, според тебе? Епчето. Доста с пекарове с поноси, такова. Рози. Ама тя е като опаковка на вафла. Харесвам ли Диона или не? Не, не я харесвам. Най-купата жена в къщата е Мира. Но какво направихме, брат? Обсъдихме всички хора в къщата ми. Ами, толкова да правиш. Ако имам такива хора като конкуренция, това само ми показва къде съм аз. За мен си фаворит, момче. Това не е нито мъжко, нито женско царство, а царство на единство. Лека вечер. Touch me now before I go. Let me know I'm alive. Let me know I'm alive.